най-забавната класна стая. Ето, че отново е неделя, а това определено е най-подходящо време да проверим какво сме запомнили от уроците в училище, докато раздаваме награди. Нови четирима участници нямат търпение да демонстрират знанията си пред очите на цяла България. При това в почивен ден. От всичко до тук следва, че вие сте с мен, Бойко Кръстанов, и това го знам. Предаването, в което човек влиза, след като редовно си е писал домашните. Ако всичко до тук е ясно, нека разясним и правилата на играта, а след това започваме поредната неделна битка за знания. Битката за знания, в това го знам, изправя състезателите пред 4 нива. Всички стартират играта с 6 живота, а на входа на всяко следващо ниво получават и допълнителен бонус живот. Състезателите разполагат и с по 3 пищова за въпроси, които могат да използват само в първите 3 нива. Тези, които загубят всичките си животи преди финала, се изправят и пред музикалният бонус, това съм го чувал. В първо ниво участниците отговарят на затворени въпроси с 4 възможни отговора в 3 категории: отличници, аз съм българче и зип. При верен отговор участникът запазва всичките си животи и може да избере предмет за своя съперник. При грешен отговор губи един живот. Второ ниво предлага ново предизвикателство в 3-те основни категории, но интригата се заплита, защото въпросите са отворени. В трето ниво участниците трябва да засилят концентрацията си и да отговорят на въпроси, свързани с безценното съкровище, известно още като Златния видеоархив на БНТ. На финала състезателите влизат в директна битка един срещу друг. Целта им е да познаят максимален брой популярни личности по техни снимки. Всеки верен отговор носи допълнителен живот, а всеки грешен отговор отнема живот. Победител ще бъде този, който успее да събере най-много животи от началото на играта до нейния финал. Нищо ново около правилата на играта. Нови обаче са състезателите тази седмица и е време да се запознаем с първия от тях. Представям ви Светльо от София, който е 10-класник в столичното 15-то средно училище Адам Мицкевич и мечтае да има собствен бизнес. Нека видим какво ще ни разкаже за себе си. Аз съм Светослав на 16 години, 10-ти клас съм, уча в 15-то средно училище Адам Мицкевич. Хобитата съм и да излизам навън с приятели, да ходя на риболов, любимият ми предмет е философия. Аплодисменти за Светльо! Добре дошъл! Заповядай, Светльо! Здрасти! Как си? Добре съм. Бизнес? Какъв бизнес би искал да развиеш? Мислил ли си по този въпрос? Еми още не. Още не, но... И искаш да се занимаваш с бизнес, това си сигурен. Да. Имаш време да го измислиш. Желая ти успех, можеш да вземеш своето място на банката. Вашите аплодисменти за Светльо. А ние обръщаме поглед към конкуренцията, която също е от 15-то училище. Деян много обича да излиза с приятели и мечтае да овладее телепортацията. Вероятно, за да стига по-бързо до приятелите си. Нека видим и неговото представяне. Здравейте, казвам се Деян, съм ученик в 15-то средно училище Адам Мицкевич, съм 10-ти клас. На 16 години съм. В основното си време обичам да излизам навън с приятели и любим предмет е български език и литература. Аплодисменти за Деян! Заповядай! Добре дошъл! Благодаря, добре заварили. В един клас ли сте със Светльо? Да. Добре, български език и литература. Казваш, ще залагаш на тези предмети, на българския, на литературата. Да. Това ти е най-интересно в училище. Кои предмети не искаш да ти се падат в предаването? Химия и физика. Химия и физика, да не ходим там изобщо. Да. Добре, надявам се твоите съученици да бъдат благосклонни. Заповядай на своята банка, вашите аплодисменти за Деян. А следващата ни среща е Сивайла, която много обича да кара ски. И подобно на Деян, много иска да се телепортира на някоя писта, подозирам. Да видим какво още ще ни разкаже за себе си Ивайла. Здравейте, аз съм Ивайла Андреева от 15-то село Адам Мицкевич. На 16 години съм и съм 10-ти клас. Любимите ми предмети са български и философия. В свободното си време обичам да излизам с приятели, да слушам музика и да пътувам. Аплодисменти за Ивайла! Добре дошла в нашото студио. Как си? Как се чувстваш? Добре се чувствам. Успя ли да караш ски този сезон? Ами още не. Още не? Да. Добре, надявам се, има време още, ще падат снегове, надявам се. Къде обичаш да караш ски? Кой ти е любимия курорт? Карам и на Витоша, и на Боровец. Психология, имаш интереси в тази сфера. Да. Как се насочи натам? Интересно ми е. А това от колко време горе-долу датира този твой интерес? От миналата година. Миналата година.
Мислиш ли, че с това би се занимавала професионално един ден? Да. Да. Добре, Ивайла, желая ти успех. Може да вземе своето място на банката. Вашите аплодисменти за Ивайла. А сега да видим и кой затваря великолепната четворка на знанието тази седмица. Иоанна също е от 15-то училище, както останалите състезатели тази седмица. А слуховете твърдят, че много харесва предаването ни. Да видим. Здравейте, аз съм Иоанна Сабах, на 16 години съм. Уча в 15-то село Адам Мицкевич, 10-ти клас съм. Любимите ми предмети в училище са математика и философия. Спортувам, ходя на фитнес. През свободното си време обичам да ходя на ски, да излизам с приятели, да се забавлявам, да гледам филми и такива неща. Аплодисменти за Йоанна! Заповядай при нас, Йоанна! Добре дошла! Добре дошла! Заварил. Добре. Кое ти е любимото ниво в нашата игра? Имаш ли такова, което чакаш? Може би първо. Най-лесно изглежда. Ти беше ли на училище по време на тази инициатива? Успели българи дават пример да ни кажеш с кой се срещна? С кой се срещна вашия клас? С Тервел Пулев. С Тервел Пулев. Да. Интересно ли беше? Да. За какво си говорихте? Ми за бокса, за такива неща. За бокса? За спорта. За спорта, да. Като цяло. Имаш ли любим спорт ти? Да. Така? Ски. Ски? И ти кажеш ски? Да. Да. Добре, гледаш филми, обичаш да гледаш филми? Да. Някой интересен филм? Ми, аз повече не гледам филми, по-точно сериали. Заповядай, Йоанна, займи своето място на банката. Вашите аплодисменти са, Йоанна. Е, след като се запознахме с новите любознателни ученици, с които ще се забавляваме в следващия един час, време е да дадем начало и на играта. Започваме с първо ниво. Така, тук ни очакват категориите отличници. Аз съм българче и ЗИП. Въпросите са с 4 възможни отговора. А освен това, аз раздавам и пиштови, точно по 3 за всеки състезател. За грешен отговор взимам един живот. Да се надяваме, че няма да се стига до там. А за да разберем кой открива играта днес, започваме с един любим на всички входящ въпрос. Напомням, банките са отключени след звуковия сигнал. И така, ето го и нашият първи входящ въпрос. Кое от изборените животни се развива чрез метаморфоза? А. Делфин, Б. Белоглав лешояд, В. Копринена пеперуда или Г. Лабрадор? Деян. Отговор В. Копринена пеперуда. Копринена пеперуда, казваш ти. И това е верен отговор. Естествено, Деяне, браво на теб. Животните, които се променят рязко по време на растежа и малките се различават значително от възрастните, преминават през развитие с превръщане или, иначе казано, метаморфоза. Добре, Деяне, първият ни въпрос е за теб. Ти ще си го избереш сам. По какъв предмет ще те питаме? Избирам математика. Математика за Деян. Как се нарича хоризонталната ос в координатната система? А. Радиусна, Б. Успоредна, В. Абсцисна или Г. Перпендикулярна? Отговор В. Абсцисна. Отговор В. Абсцисна. Верен отговор е това, Деяне! Вертикалната ос пък се нарича ординатна. Френският математик Рене Декарт създава идеята за разположението на точките в равнината, затова и координатната система носи името Декартова. Добре, отиваме към Ивайла. Деяне, какво ще я питаме? Ами тя да си избере. Ами нека тя си избере. Физика. Физика за Ивайла. На колко ньютона е равна силата, необходима за повдигане на тяло с маса 102 грама от земята? А. 3. Б. 2. В. 1. Или Г. 10. Ами Б. 2. Б. 2, казваш ти. Грешен отговор е това. Ивайла, за съжаление, верният отговор е В. 1. Величината сила се обозначава с латинската буква F, а единицата, с която се измерва, се нарича Ньютон. Тя е кръстена на Исак Ньютон, известен още като бащата на механиката, науката за движение на телата. Йоанна, отиваме към теб. Какво си избираш? Биология. Биология за Йоанна. Какво представляват параподите? А. Органи за придвижване при прешленестите червеи, Б. Вид дихателни органи,
В. Мускулести крака на Охлюва или Г. Вид нервни окончания. Параподи. А по точка. А по точка казваш ти. И това е верен отговор. Думата парапод идва от гръцкото пара, което означава близо до, и подиум, което означава крак. Отиваме към теб, Светльо. Химия остана за теб. Как се нарича процесът, при който се образува ражда след бавното взаимодействие на желязото с кислорода и влагата от въздуха? Това е А. Корозия, Б. Ерозия, В. Оксидиране или Г. Хибернация? Б. Ерозия. Б. Ерозия, казваш ти, без да се колебаеш, но това, за съжаление, е грешен отговор. Близо беше. Това е корозия. Корозия е верният отговор. Желязото е едно от най-важните вещества за човешкия организъм. То помага за образуването на хемоглобина, от който зависи преноса на кислород от белите дробове в кръвта. Можем да си набавим желязо от продукти като коприва, магданоз, бели сушени гъби, риба, месо или яйчен жълтък. Толкова от отличници за това ниво. Да видим какво ни чака в Аз съм българче. Изправяме се пред български език, литература, история, география и традиции и обичаи. С какво продължаваме, Деяне? Избирам български език и литература. Български език и литература. На кой ред са изборени само показателни местоимения? А. Кой, какъв, какво? Б. Този, тази, онази. В. Чии, чия, чие? Или Г. Който, какъвто, каквото. Под точка Б, този, тази, онази. Под точка Б, казваш ти. И това е верен отговор. Браво на теб, Деяне. В изречението показателните местоимения могат да изпълняват функцията на подлог, допълнение или определение. Тези ученици това го знаят, аз го казвам просто е така, за обща култура. Ивайла, минаваме към теб, Деяне. Пак ти ще бъдеш джентлмен. Да. Пак е джентлмен, Деян. То му е вродено, явно. Ивайла, заповядай. Ами, традиции и обичай. Традиции и обичай за Ивайла. Кой светец е повелителят на снеговете и ледовете според народните вярвания? Свети Атанас, Б. Свети Георги, В. Света Петка или Г. Свети Андрей? Ами ще кажа по точка. Без да имаш идея, стреляш е така. Ами да, не съм сигурна. Аз ви напомням, че имате, пиштови. Принципно казвам. Това ли маркираме? Да. А, Свети Атанас! И това е верен отговор. Ивайла! Според народните вярвания, след Атанасов ден, зимата започва да си отива. Облечен в копринена риза, Свети Атанас отива в планината на своя бял кон и извиква: иди си, зимо, идвай лято. История или география за Йоанна? География. Добре, тя си избра. Още даже преди да кажеш. Тя вече беше готова с география. Коя от изброените реки се влива директно в Черно море? А. 8, Б. Арда, В. Велека или Г. Янтра? А го знаеш, май? Чудил се. Затова ще използвам жокер. Използваш един пиштов и махаме двата грешни отговора. Г. по точка Янтра. Г. по точка Янтра. Ти къде обичаш да ходиш на море? В Турция или Гърция? А, на родното Черноморие, така не ти е най-любимото. Не. Не, ходиш в Турция или Гърция. Ами, това е грешен отговор, грешен отговор. За съжаление, Велека се влива директно в Черно море. Водите на река Велека са богати на животински и растителен свят. Там можем да видим защитени видове, като например водни лилии и блатно кокиче. История остана за теб, Светльо. Къде в Европа са намерени най-ранните признаци на човешко присъствие? А. В пещерата Алтамира. Б. В пещерата Ласко. В. В източна Анадола. Или Г. В пещерата Козарника. Ще използвам пиштов. Използваш един пиштов, ние махаме два грешни. Отговорът е остана Ласко или Козарника. Г. В пещера Козарника. Г. В пещерата Козарника, казваш ти. И това, Светло, е верен отговор. Браво на теб!
Козарника е малка пещера в района на Белоградчик, която продължава да бъде изследвана до днес. Находките там показват най-ранното човешко присъствие в Европа и доказват, че заселването на континента ни започва именно от Балканите. А сега съм любопитен да разбера колко се интересувате от спорт, музика, логика и култура и изкуство. Досещате се, че подхващаме въпросите в категория ЗИП. Светльо, избираш за Деян. Той да си избера. Деяне? Избирам култура и изкуство. Култура и изкуство. В кой съвременен град можем да видим най-много образци на византийското изкуство? А. Равена. Б. Одрин. В. Рим. Или Г. Истанбул. Ще използвам Пищов. Добре, използваш за първи път Пищов. И ние махнахме два грешни отговора. От точка Г. Истанбул. Истанбул, казваш ти. И това е верен отговор, естествено, Деяне. Византийското изкуство е създадено в източната Римска империя Византия, като столицата Константинопол изобилства с примери от епохата. Храмът Света София е едно от най-величествените интериорни архитектурни решения в света, а централната точка на купола се извисява на цели 56 метра. Спорт, музика или логически задачи за Ивайла? Предполагам, че ще си избира сама. Ивайла? Ами музика. Добре. Музика за теб. Как се казва една от най-известните музикални пиеси на Бетовен, написана в формата на рондо? А. Турандот. Б. На Елиза. В. Каста Дива. Или Г. Норма. Ти каква музика обичаш да слушаш? Ами всякаква. Добре. Ама някъде така да ни кажеш някой изпълнител, който би си пуснала. Ей, сега като се прибереш вкъщи. Ами, например, Графа. Графа би си пуснала. Графа е симпатяга. Аз го харесвам. Ами ще кажа по точка Г. Норма, казваш ти. Избираме по точка Г за теб. Но това е грешен отговор, за съжаление, Ивайла. Верният отговор е Б. На Елиза. На Елиза е произведение открито цели 40 години след смъртта на Бетовен, а коя е Елиза не е напълно сигурно и до днес. Йоана, ти си. Да си избера ли тя? Да. Логически задачи. Логически задачи за Йоана. Пет котки хващат по една мишка за 5 минути. За колко минути една котка хваща една мишка? А. За 5. Б. За 1. В. 10. Г. 25. А под точка 5 минути. А под точка, казваш ти, 5 минути. И това е верен отговор, Йоана. За 5 минути всяка от котките улавя по една мишка. Общо 5. Това значи, че една котка улавя една мишка за 5 минути. Остана спорт за теб, Светльо. Нека видим и нашия въпрос. Кой от изброените спортисти бе избран за спортист на 2023 година в България? Това е А. Александър Везенков, Б. Григор Димитров, В. Боряна Калейн или Г. Стиляна Николова? Б. Григор Димитров. Григор Димитров, казваш ти, избираме отговор Б. Но това е грешен отговор, за съжаление. Светльо. А. Александър Везенков е верният отговор. А. Александър Везенков е избран за втора поредна година за спортист номер 1 на страната. Той е едва вторият българин, който играе в NBA. В момента той е част от отбора на Sacramento Kings, подписвайки 3-годишен договор на стойност цели 20 милиона долара. Поверието на това го знам гласи, че след края на всяко ниво поглеждаме към класирането. Като гледам, то се сбъдва, защото резултатите след първо ниво са пред нас. Нека видим. Деян е първи с 6 живота, Йоана е с 5. 4 за Ивайла, 4 за Светльо. По 2 пищола за всички, освен за Ивайла, която все още не е използвала и е с 3. Аз като добър водещ ви давам по един бонус живот. Пренасяме битката на умниците във второ ниво, но преди това прекъсваме за едно много кратко телевизионно междучасие. Останете с нас. Ето ни обратно!
Ето в най-забавното тин шоу, това го знам. С учениците сме готови да прекрачим прага на второ ниво. Разликата с първо е, че е още по-приятно. Въпросите са отворени, а аз все така раздавам пищови. Ако сте готови, нека да започваме. И този път определяме поредността на участниците с един съвсем лек входящ въпрос. А първият дал верен отговор ще има привилегията сам да си избере предмет от категория отличници. Ето го и въпроса. Как се нарича цялостното въздействие на цветовете в художествена творба? А. Колорит, Б. Дизайн, В. Перспектива или Г. Натюрморт? Деян? Отговор А, колорит. Отговор А, колорит, казваш ти. И това е верен отговор. Колоритът може да бъде определен като светъл, ярък или тъмен и е от голямо значение за настроението, което художествената творба придава. Какво ще си избереш ти, Деяне? Математика. Математика. На колко е равен сборът от две равни противоположни числа? На нула, казваш ти, и това е верен отговор. Отрицателните числа са ни познати още от древен Китай. Тогава за отрицателна стойност се е използвал черен цвят и се наричала фу. Ивайла, какво я питаме или? Да си избера. Си избира сама. Избира си сама. Ивайла, виж цял ден, ти си избираш сама. Физика. Физика. Кои радиоактивни лъчи се използват в медицината поради най-силната си проникваща способност и най-слаба ионизация? Ще използвам жокер. Използваш първият си пищов. Най-често ги поставяме на трето място, като изброяваме радиоактивните лъчи. Те биват. Не знам пас. Аз казваш ти. И аз ти казвам, че това са гама лъчите. Алфа, бета и гама лъчите имат ионизираща способност. Иначе казано, те предизвикват нарушения в живите клетки, като променят нормалните химични реакции, които поддържат съществуването им. Химия или биология? Йоанна, имаш правото да си избереш сама. Биология. Биология, казваш ти, уверено и твърдо. И нашият въпрос е как се наричат растенията, чието семена не са покрити и не образуват плодове? Искам жокер. Искаш един пищов? Да. Добре, давам ти го. Името е свързано с факта, че семената не са облечени в обвивка. Това сте го учили в седми клас. Не знам. Пас. Пас, казваш ти. Голосеменни се казват. Голосеменни. Най-разпространените голосеменни растения са иглолистните, като борът, елата или смърчът. И като казах смърч, на един от южните склонове на Алпите има гора, известна като гората на цигулките. Известните майстори лютиери използвали смърчовата дървесина именно оттам за направата на прословутите си цигулки. Химия за теб, Светльо. Нека видим как си по химия. Кой елемент от халогенната група проявява само и единствено първа валентност? Не знам, пас. И мен ме притесняваш много химията в училище, да ти кажа честно. Сега ми е по-интересно, но тогава никак. Пас, казваш ти, и аз ти взимам един живот и ти казвам верният отговор – флуор. Флуорът е от съществено значение за костите и зъбите ни. Приключихме с точните науки, но се надявам, че не сме приключили с точните отговори. Ето ни в категория Аз съм българче. С кой предмет продължаваме играта? Деяне? Избирам география. География за Деян. Пред Балканът е преходната ивица между Стара планина и коя равнина? Дунавската равнина. Дунавската равнина е верен отговор, Деяне. Дунавската равнина е най-голямата равнина в България и се разширява от запад на изток. Отиваме към Ивайла. Има ли смисъл да я питам? Не. Ивайла? Български език. Български език и литература. Кой според учените е автор на творбата Пространно житие на Константин Кирил?
Ами жокер. Добре, получаваш един пиштов. Софийският университет носи неговото име. Ами Свети Климент Охридски. Верен отговор, Ивайла, точно той. Пространно житие на Константин Кирил. Едно от най-важните произведения на старобългарската литература. Считано е за един от най-достоверните източници на сведения за живота на Свети Кирил. Един от създателите на славянската писменост. Отиваме към Йоана. Ивайла. Тя да си избере. Добре. Традиции и обичаи. Традиции и обичаи. Какво месо задължително трябва да присъства на Великденската трапеза? Чудя се между две, затова ще взема жокер. Имаш право, използваш твоят последен пиштов в играта. Най-често се използва вълната на тези животни. Агнешко. Не на трапезата имам предвид, а за други цели. Какво каза ти? Агнешко. Агнешко казваш ти. И това е верен отговор. Агнешкото задължително трябва да присъства на Великденската трапеза, защото е символ на Христос, Божият агнец. История, Светлио, пак не си избираш ти. История обаче. Нека видим как си по история, на чия страна воюва България по време на Първата световна война. Ще използвам пиштов. Добре, използваш един пиштов. Не е на страната на Антантата, а е на губещата. Пас. Не се сещаш. Някой сеща ли си? Аз. Така? Тройния съюз. Известни като централните сили. Да, верен отговор е от Ивайло, обаче, за съжаление, грешен отговор за теб, Светлио. България избира да застане на страната на централните сили по време на Първата световна война, тъй като на страната ни е обещано да получи Македония, Южна Добруджа и части от Поморавието. В крайна сметка ние сме от губещата страна по време на този конфликт и държавата ни капитулира с Солунското примирие. За последен път днес се изправяме и пред категория ЗИП. С кой предмет продължаваме, Деяне? Логически задачи. Логически задачи за Деян. Ако Б е 2, а Р е 17, то на колко е равно бор? На 19. Не е 19. 19 е грешен отговор. Верният отговор е 34. Веднага ти казвам логиката. Тук всяка една буква от азбуката е с поредния си номер. Б е втората, а Р е номер 17. О е 15-та буква в азбуката. И така сборът от трите е равен на 34. Продължаваме към теб, Ивайла. Ти пак си избираш сама. Този път обаче по регламент. Музика. Музика. За графа. Дали ще е въпрос за графа? Как се нарича музикалната форма, при която една мелодия звучи в два или повече гласове, които се включват последователно? Това графа го знае със сигурност. Това нещо. А ти? Не. Хор. Не. За съжаление, не е верният отговор това. Верният отговор е канон. Канонът е техника в многогласната музика. При нея всички изпълняват една и съща мелодия, само че последователно. И от изключителна важност за хармоничното звучене е интервалът от време, в който гласовете се застъпват. Йоанна, кажи. Спорт. Добре, виждаме въпросът за спорт. В кой зимен спорт се използва метличка? Най-вероятно си виждала по телевизията едни хора да използват метлички. В зимен спорт е? Може би в кънките на лед, защото там чистят... не знам. Не, пак е лед, чистят леда, наистина. Обаче това е кърлинг. Кърлинг е този зимен спорт. За родина на кърлинга се смята Шотландия. Целта на играта е гранитни камъни да стигнат колкото се може по-бързо до центъра на окръжност. За целта състезателите използват метлички, с които да почистят леда и да променят траекторията на камъните. Култура и изкуство, Светлио, за теб. Кой е авторът на скулптурата Пиета, която днес можем да видим в Ватикана? Тази скулптура няма как да не ти е попадала, много и световно известна. Пиштов. Както и нейният автор. Искаш един пиштов. Добре. Той е също така автор на скулптурата Давид, както и на фреските по
тавана на Сикстинската капела? Рафаел. Микеланджело. Микеланджело е верният отговор. Пиета означава жалост. Скулптурата представя Дева Мария, която скърби за своя син. Ето, че преполовихме играта за днес, а сега е време да разберем и как изглежда класирането до момента. Ето го и него. Деян е първи с 6 живота. Йоана е с 4. 3 за Ивайла и 2 за Светльо. 2 пиштола за Деян. 1 за Ивайла. Всички получават по още един бонус живот от мен, а ние се настаняваме удобно в трето ниво, където ще гледаме видеа. Е, после аз ще задавам въпроси към тях. Да видим как ще ни се получи. Първо напомням, че това е последното ниво, в което могат да се използват пиштови. Съветвам ви да ги изгърмите сега, защото после и да имате, няма да въжат. Да видим сега и кой стартира нивото по доказано ефективния начин, чрез входящ въпрос. Ето го и него. Кой футболист е известен с прякора краля на футбола? Това е А. Марадона, Б. Меси, В. Бекенбауер или Г. Пеле? Йоанна. Меси, Б. Краля на футбола е Меси, според теб. Казваме Б. Не. За съжаление, това е грешен отговор. А може ли го цъкаваш? Сега можете, да. Светльо. Марадона. Марадона, казваш ти. Не, не е той. Не е той. Сега ще бъдат отключени след този сигнал. Ивайла. Пеле. Пеле е верен отговор, Ивайла. До 1974 година Пеле е отбелязал 1087 гола в 1120 изиграни мача за своя отбор Сантош и е избран за футболист номер 1 на 20 век заедно с Диего Марадона. Отива си на 29 декември 2022 година. Ивайла, първото видео е за теб. На кадрите от видеото виждаш оцелот, бозайник, който се среща в териториите от Тексас до Аржентина. Това красиво животно обаче е застрашено от човека, тъй като някога е било преследвано заради изключително ценната си кожа. В природата е невъзможно да намериш два оцелота с напълно еднаква шарка. А аз те питам към кое семейство спада оцелотът. Семейство диви котки. Верен отговор, котки! Приемаме го за верен отговор. Оцелотът е по-едър от домашната котка и е диво животно, но може да бъде опитомен, ако попадне много рано сред хората. Въпреки това, мястото му е в природата, където видът е силно намалял. Второто ни видео, Йоана, е за теб. Знаете, че габровци не се славят с особена щедрост. Именно поради тази причина се смята, че са издигнали паметника на основателя на града си в реката, за да пестят място. Това е и единственият подобен паметник в България. Моят въпрос е, на кого е този уникален по рода си паметник? Пас. Пас, казваш ти. Този паметник е на Рачо Ковача. По произход Рачо е от Боженци, но си прави работилница именно в това населено място, като първоначално подковава конете на керванджиите и ремонтира каруците им. Светльо, отиваме към теб третият ни видео въпрос. Една наистина добра новина за нас, българите. Паметникът на Шипка ще бъде реставриран. По план ще бъде направено пълно саниране и ще бъдат подменени каменните блокове, формиращи фасадата на монумента. Той се намира в парк-музей Шипка и е част от 100-те национални туристически обекта. Знаеш ли на кой връх се намира паметника? На Шипка? Не, на Шипка, това е грешен отговор. Намира се на връх Свети Никола. До 1951 година официалното име на този връх е Свети Никола. След това, заради комунистическия режим, името му е променено на връх Столетов. А връх Шипка се намира на километър на север. Той е и по-нисък. Първи за теб видеовъпрос, четвърти за играта. Деяне, ти си. На екрана виждаме легендарен холивудски актьор, който има зад гърба си над 100 филма, 4 номинации за Оскар и една награда Златна мечка. Сега се здоби и с звезда на Алеята на славата в Холивуд, а аз те питам как се казва този актьор. Прекрасен. Ще използвам пиштов. Имаш един пиштов.
Имаш даже два. Използваш един. Първото му име е като това на британски престолонаследник. А фамилията му е като фамилията на автора на Робинзон Крузо. Ако се сещаш за автора на Робинзон Крузо, сещаш ли се кой е? Не. Значи не ти много подсказахме с този Штоф. Трудно ще се сетиш, да, ако не го знаеш този човек. Това е Уилям Дефо, се казва този актьор. Името му дори го имаше в видеото, така че затова ви казвам, гледайте внимателно. На церемонията по откриване на звездата на Уилям Дефо на Алеята на славата присъстваха колегите му Педро Паскал, Патриша Аркет и Марк Ръфало. С Марк Ръфало сега Уилям Дефо си партнира в новия филм на един мой много любим режисьор, Йоргос Лантимос. Петият ни видео въпрос. Ивайла, ти си. Един от най-важните обекти на класическата античност беше открит за посетители след реставрация в Северна Гърция. Това е мястото, където Александър Велики е коронован за цар. Дворецът, който е построен от бащата на Александър, е датиран на повече от 2300 години. Кой е бащата на Александър Велики? Имам ли жокери? Имаш един пищов, да? Да, искам да го използвам. Използваш го! Пловдив е носил името на този човек. Пловдив се е казвал град Филипополис. Пас. Филип, македонски цар Филип, е убит от охранителя Пазвани и според някои по поръчка на четвъртата си съпруга Олимпиада, която нямала търпение да види сина си Александър възкачен на престола. Йоана, вървим към теб. На кадрите виждаме световно известният български музикант Веселин Ешкенази. През годините той е работил с легенди като Пласидо Доминго, Монсерат Кабае, Алексис Вайсенберг и много други. През 2010 година съвсем заслужено грабна отличието музикант на годината на българското национално радио. На какъв инструмент свири този голям български музикант? Еми, не знам, но ще кажа китара. Китара, казваш ти, и не знаеш действително, защото това пак е струен инструмент, но става дума за цигулка. 29-годишен Веселин Ешкенази става и концертмайстор на световно известния кралски концертгебал оркестър в Амстердам. Страдивариус и Гуарнери дел Джезу са любимите му цигулки. Отиваме към теб, Светльо. Цели 9 сови са избрали да зимуват в клоните на Липа до училище в Търговище. Според изследванията, направени от ученици от 5 и 7 клас, птиците са предпочели Липата до училището, защото, както се оказва, децибелите са по-ниски, а въздухът около голямата сграда на училището е по-топъл през студените месеци. А аз те питам, в кой период на денонощието са активни совите? През нощта. През нощта, казваш ти, и това е верен отговор, Светльо. Совите имат огромни очи, които обаче са неподвижни. За сметка на това имат цели 14 прешлена. За сравнение, при човека те са 7. Така совите могат да въртят главата си на 270 градуса. Уникално животно. Между другото, гледах наскоро едно клипче в интернет. Изследват в едно студио с едни микрофони, изследват колко безшумно лети совата. Пускат някакви други птици, които издават адски много шум и минава совата и не може да чуеш нищо. Просто великолепна птица. Ей, така само ви го казвам. Следващия ни въпрос е за теб, Деяне. Преди 100 години компания за недвижими имоти слага надписа Холивуд на тези хълмове с цел реклама. Жителите на града и местната управа обаче толкова много харесват големите букви, че през 1949 година се взима решение те да не бъдат премахнати, а общината поема грижите за поддръжката им. А аз те питам, в близост до кой град е разположен надписът Холивуд? Лос-Анджелес. Лос-Анджелес е верен отговор! Холивуд е символ на кино и телевизионната индустрия в световен мащаб. Днес обаче повечето снимки се случват близо до това култово място в Уестсайд и Бърбанк. Ивайла, вървим към теб. Франсуаз Майерс стана първата жена в света,
която разполага с богатство над 100 милиарда долара. Акциите на компанията, посветена на грижа за кожата и косата, която е основана от нейния дядо, са поскъпнали рекордно. Моят въпрос към теб е: с какво се занимава компанията на Франсуаз Бетанкур Майерс? Козметика. Козметична индустрия. Верен отговор! Историята на компанията, собственост на дядото на Франсуаз, започва с репликата: всички брюнетки ще искат да бъдат блондинки. Така е създадена боя за коса, която става абсолютен хит първо в салоните в Париж, а после и в целия свят. Йоана, вървим към теб. Във видеото виждаш кадри от Норвегия, в която температурите тази зима паднаха толкова ниско, че в местния град Берген хората спокойно могат да карат кънки на лед на замръзналото езеро. Аз обаче те питам нещо друго. Как се нарича уникалното свойство на водата, което позволява на обитателите на водни басейни да оцеляват при подобни ниски температури? Казвам замръзване. Да, както знаеш, може би това е грешен. Да. Отговор. Температурната аномалия на водата. За това става дума. При аномалията на водата между 0 и 4 градуса, за разлика от останалите течности, водата се разширява, вместо да се свива. През зимата първо се охлажда горният слой на водните басейни. Така температурата на дъното остава около 4 градуса, което помага на растителните и животинските видове да оцелеят. Минаваме към теб, Светльо. Реквизитът на този популярен сериал ще бъде разпродаден. Средствата от него пък ще бъдат дарени в помощ на млади актьори. Ако искате да се здобиете с златна каляска, рокля от коронация или историческата рокля на отмъщението, носена от покойната принцеса Даяна, можете да го направите срещу скромните 12 000 паунда. Знаеш ли обаче животът на кой британски монарх проследява сериалът Короната? Елизабет II. Верен отговор, Светло, Елизабет II. Кралица Елизабет II управлява 70 години и 214 дни. По-дълго управление от нея има само Луи 14. Тя остава в историята не само с продължителното си управление, но и с огромната обич, която поданиците й имат към нея. Сериал, между другото, не е никак лош. Препоръчвам ви да го гледате. Клер Фой играе ролята на Елизабет II, а по-късно Оливия Колман. И двете са великолепни актриси. 12-тият ни видео въпрос, Деяне, е за теб. Тези награди са раздадени за първи път в далечната 1944 година и се връчват за постижения в телевизионното и филмовото изкуство. Тази година основните филми, които се бориха за отличието, бяха Барби и Опенхаймер. Как се казват тези награди? Оскар. Грешен отговор. Е, това, за съжаление, Деяне, пак го пишеше във видеото. Това са наградите Златен глобус. Тази година беше историческа за Златните глобуси по още една причина. Лили Гладстоун стана първата актриса от коренното население на САЩ, която спечели наградата за най-добра актриса в драматичен филм за участието си в Убийците на цветната луна на Мартин Скорсезе. Видеята приключиха, но играта има още едно финално ниво преди да се отправим към него, обаче за последно поглеждаме и към временното класиране. Тони казва, че Деян е с 5 живота и Вайло е с 3, по 2 за Йоанна и Светльон. На Деян даже му остане един пиштов да си го носи вкъщи. Последни бонус животи от мен, които да внесат допълнително разстроение преди финала. Предстои ни последен спринт към победата в днешната игра. Давам ви една минута време да си поемете глътка въздух. После ви чакам обратно тук, за да видим кой ще е победител тази седмица. На финалната права в образователното тин шоу. Това го знам. Аз нямам търпение да разбера кой ще бъде победител тази седмица, така че да започваме.
последното ниво нашите състезатели гледат снимки и портрети на известни личности и трябва да познаят кои са те. За верен отговор давам живот, за грешен взимам. Тук играта е претърпявала всякакви обрати, затова ви съветвам да натискате бутона внимателно. Ако сте натиснали, трябва да отговорите. Пас също се брои за грешен отговор. Готови ли сте? Да. Айде, да гледаме първата ни снимка. Тази актриса се казва Ема Стоун. Гледаме следващата ни снимка. Този актьор, който се изявява и като режисьор, с Леди Гага, имаше общ проект. Сега пък последната му роля е на композитора Леонард Бърнстайн. Брадли Купър е това. Следващата ни снимка е на... Това е хип-хоп изпълнител, който в последно време е станал популярен със своята приятелка Кайли Дженър. Бед Бъни се нарича този човек. А ние гледаме следващата ни снимка. Пред вас е един голям български поет и писател. Първото му и второто му име са с една буква. Димчо Дебелянов е този човек. Гледаме следващата ни снимка. Тези двама братя, музикални изпълнители, на тях им е год да са двама. Това са братя Аргирови. Добре, гледаме следващата снимка. Тази коса не е негова на този човек. Това е учен. Няма как да не са ви говорили за него в часовете по физика. Изключено е. Той е с титлата Сър. И това е Сър Исак Нютон. Гледаме следващата ни снимка или портрет. Снимка на български журналист и автор на книги. Също така е и телевизионен водещ по Българската национална телевизия. Георги Милков се казва този човек. А ние гледаме следващата ни снимка. Да, Деяне. Чарли Чаплин. Абсолютно си прав. Много ти благодаря, че позна, че това е Чарли Чаплин. Гледаме следващата ни снимка. Български писател, който изучавате в... Да, Деяне. Пенчо Славейков. Пенчо Славейков казваш ли, това е верен отговор. Гледаме следващата ни снимка. Това е шахматист. Шегувам се. Както виждате, това е скьор. Българин. Най-успешният към момента български скьор. А даже на Айнштайн. Вие сте скьорки, момичета. И обичате да карате ски. Алберт. Така. Кой? Не знам. Казваш, че знаеш Айнштайн, как се казва, това казваш. Не, трябва да кажеш фамилията. Пас. Останалите... Алберт Попов е този български скиор. Гледаме следващата ни снимка. Американски актьор. Комедиант. Гледали ли сте нещо с него? Май не. Нил Патрик Харис се казва този актьор. Ние гледаме следващата ни снимка. Българска поетеса. Била е вице-президент на България през 92-93 година. Блага Димитрова. Блага Димитрова е това прекрасна българска поетеса. Гледаме следващата ни снимка. Тази дама е певица и актриса. Известна е с едно име, с едно единствено, с три букви, които са Ш, Е и Р. Това е Шер.
Гледаме следващата ни снимка. Тази група много бях известни в моята младост. Много популярна британска група. А дамата най-вляво се ожени за Дейвид Бекъм. Бивш футболист на Манчестър Юнайтед. Добре, ще ви кажа. Това е с Spice Girls. Не се сещате, това е с Spice Girls. Гледаме следващата ни снимка. Да, Светлю. Фойер. Това е верен отговор. Гледаме следващата ни снимка. Тази дама. Българска певица тук очевидно е в студиото, където дублира и нещо. Има си група, които са известни като космонавти, така се казват името на тази дама и космонавтите. Това е Керана. Керана и нейната група Керана и космонавтите. Гледаме следващата ни снимка. Световен музикален изпълнител. Фамилията му е като една от планетите в нашата слънчева система. Това е Бруно Марс. Гледаме следващата ни снимка. Кой е този световно известен художник? Много, много сериозно име. Това е Салвадор Дали, се казва този художник, световно известен. Гледаме следващата ни снимка. Световен дизайнер. Както и по снимката е видно. Човек със стил. Това е Карл Лагерфелд. Йоана се сети. Но няма късно. Такъв нос. Добре, следващата снимка гледаме. Йоана? Христо Стоичков. Христо Стоичков е верен отговор. И това беше и последната снимка за днес. Аз поглеждам към вашите банки и виждам, че победителят тази седмица е Деян. Деяне, аплодисменти за Деян. Заповядай. Заповядай, приятелю. Честито. Благодаря. Как се чувстваш? Добре. Ето, получаваш един таблет от нас за награда за това, че си победител тази седмица. Останалите, заповядайте, заповядайте тук при нас на сцената. Ако и вие точно като победителя ни днес знаехте верните отговори на въпросите, отивайте веднага на bnt.bg и се записвайте за участие. Чакам ви! Последвайте ни в социалните мрежи, гледайте ни в YouTube и така, докато сте с нас, дигитално седмицата ще мине. И пак ще сме заедно в неделя от 17 часа. Сега останете с програмата на Националната телевизия, преговорете си набързо, ако утре имате контролно и най-важното, учете си редовно уроците, защото много хора могат да са известни, но готините са известни с знанията си. Чао и до скоро!